Брат, аз съм тука. Виж го как бяга, ела тука, бе! Ах, че си проста! Не мога повече. Махнете ме от тука. Махнете ме от тук по най-бързия начин. Бахти. Тук имат вард. Вейна всякът нищо ще ми влезе. Не Вейна, Евелинката, мамка му. Че всички не навигаш, тогава ще ги показваш. Чакай, ще ги ползваш за Little Hope. Little Hope може би ще има днеска. Нем ли са в момента не е available, обаче по-късно може да може да играе. Дали имам приятел? Не, мамка му. Приятел, би ли ми донесъл LP? Да? Не? Не. Тогава за какво ме е? Той ще иска да му обръщам внимание. И някакви глупости. Аз не мога да си позволя нещо подобно. В мастър не се влиза тук така. Айш, какво правиш, бе? Брати, не се сби с нея, молеца. Не си какъв приятел. Приятел, предател, мамка му. О. Добре. Но ме тъпо, няма мулти и нямам HP, нямам импошен към малко. Аре бе, фризнах ти го. Ох, добре. Сега не знам тук какво има. Само ли ли цъкаш? Не, в момента цъкаме Little Hope с Немлеца. Което е една хорър игра за монахини и вещици и шизофрения. Оп, прежай. Спайси. Спайси, мацка. Аз имам хил, като цяло. Няма проблем. Окей. Здравей, Гошо! Или Five Aya. Fire? Това ли че означава името, а? Ах ти. Имам чувство, че като съпортвам топ, имам повече печелни игри, отколкото ако съпортвам бот, който е NPC. Принципно, да, ако... Момент. Толкова са от мене, братле. От ня. Така. Да не може да се движи кучето. Идвам. И тя е на топ. Добре. Ето той хил, аз се баквам в мета, actually. Котката ти гризе зеленото. Alliance, всеки път го казваш, котката ми спи на 100 до мене. Ма пак погледна, защото се стреснах, мамка му. Стига си ме стряскал така. Аз ти казвам, над 300 лева съм загубила от зарядни, дето котката е яла. И слушалки. Как върви? Бутаме ги, не знам. Вейна ми я фиднах. Умрях един път. Да има. Луто име с 2 кила. It's all just vibes. Как си, Никол? Още не си дропнал от Masters, ще си тук гордея с теб. Ти моля, сега с този акаунт няма как да го вдигна. На мене ми маха 17, ми взима 14... не. Да, взима ми... Дава ми 14 LP и ми взима 17. Това в момента просто до края на сезона го държа в Masters. И следващата година се опитваме да клаймваме новия сезон. Нямаме друг вариант просто. Аз не натиснах принципно, но може да съм се объркала, има някаква средна вероятност. Айде бе! Ах, че си путка. Не оцелих скил. Найс. Не оцелих скил. Вземи това, аз си ходя. Всъщност мога да ти дам още един път. Те нямат състейн. Може да ги направя като цяло. Не, абсолютно. Ай! Не. Не. Кучето оцеля на едно! Ах, как се знае
знаех, че ще дойде тая пача? Как се знаех, че ще дойде? И ще ме целуне.